Демир Баба Теке се практикуват ритуали за изцеление и благоденствие от незапомнени времена. Входната врата към двора е висока около метър. След това трябва да се изкачвате по пътя на изпитанието. Те са затворена общност, която усърдно пази ритуалите си. Вярват в личното общуване с Бог чрез състояние близко до транс. Хей, здравейте, приятели! Аз съм Айхан Фая и днес съм на това прекрасно, енергично място, на което, меко казано, съм израснал, понеже това прекрасно място е само на няколко километра далече от моят роден град Исперих. В този видеоклип много ще настръхнете, понеже това място има такива мистики, такава енергия, която не всеки може да я поеме. Загадъчното свещено място в Лудогорието привлича туристи и вярващи от далечни краища на България. Демир Баба Теке е част от археологическият резерват Сборяново, включващ и паметника на световното културно наследство ЮНЕСКО, Тракийската царска гробница при село Свещари. Мястото се почита от хора с различни религиозни вярвания. До мястото, което е свещено и за мюсюлманите, и за християните, се стига по път, оставен на милостта на времето. Гората е прекрасен кът от красивата природа, съхранила редки животински и растителни видове. На много от дърветата са завързани парченца от дрехи за здраве. На тези места е имало човешко присъствие още от 4 и 5 век преди Христа. Същинската история започва с траките. Още в края на 2 век е известно, че най-добрите съюзници на гражданите на Троя са били именно траките. Магията на долината на река Крапинец, бликащата вода и причудливите скални изображения с следи от човешки издялвания подсказва, че то е било избрано още от най-дълбока древност, като свещено място за таинства и мистерии. Това е мястото, където се вижда многопластовата история на българските земи, свързана с различните култури на различните народи, траки и българи, орфийци и тангристи, християни и мюсюлмани, защото на този малък къс земя се намират хилядолетни напластявания, останали от различните народи и култури. Особено интересно е окичването на дърветата с дрехи. По същество, това е символично обличане на великата богиня или на нейното дърво на живота. Така са обкичвани горите в Дания, остров Ман и на някои свещени места в Ирландия и Швеция. Наистина всичко това има много древен корен, приятели. Хората вярват, че ако си пожелаят нещо и завържат парче от дрехата си, желанието им ще се сбъдне. Също така се вярва, че ако оставят дреха, покриваща болно място, ще оздравеят. На места се вижда камъни, увити в плат, също така и листчета с пожелания, мушнати в процепите на скалите. Ако човек няма конкретни оплаквания, може да вземе парченце от която и да е дреха. Древните ритуали, които се извършват тук, носят здраве и сбъднати желания. А за какви ритуали става въпрос? Малко по-напред в клипа ще научите. Демир Баба Теке е бил духовен водач и лечител. Името му в превод означава железният баща. Храмът на Демир Баба Теке е изграден в чест на историческата личност Хасан Демир Баба Пехливан от 16 век. Сега много хора се питат къде се намира Демир Баба Теке. Демир Баба Теке се намира на 10 км от град Исперих и на 7 км от село Свещари. И след малко, да ви подскажа, след малко
ще успеем да се изкачим догоре. Тогава той е бил провъзгласен за духовен водач и светец на мюсюлманската общност Казълбаши, наричани още и алияни или алевити. Те са затворена общност, която усърдно пази ритуалите си, вярват в личното общуване с Бог чрез състояние близко до транс. Текето е построено точно под пещерата, в която Демир Баба е прекарвал по-голяма част от живота си. Тук се намира гробницата на Демир Баба, свещеният извор и сграда за поклонници. В комплекса е имало и джамия, която е разрушена през 18 век. Много легенди се разказват за неговата сила и чудесата, които е сътворил. Демир Баба е мъдрец и лечител. Алияните са последователи на течение в исляма, известно с толерантното си отношение към всички религии. Той е описан в житието му като победител и лечител. Местни хора казват, че той е бил висок около 3 метра и много силен. Според легендата, Железният баща е бил надарен с неимоверна мощ. Когато е настъпила суша, той е бръгнал в земните недра и от скалата е бликнал чудодеен извор с лечебна вода. Този извор още е известен като извора Беш Пармак или в превод Петте пръста. Самото теке е обградено с стена от големи каменни блокове. Ако се съди по лишиите върху камъните, тя е изградена преди много години. Стената е много интересна, защото в някои части има изкрити каменни изображения вградени в нея. Това са изображения от различни духовни общности. Гробницата или тюрбето на Демир Баба представлява седмоъгълна сграда с по-ниско квадратно предверие. Числото 7 е магическо за много духовни общности. В средата на помещението е разположен гробът на Демир Баба. Той винаги е затрупан от дарове на хора, дошли да търсят изцеление и надежда. Любопитното е, че тюрбето се намира върху останките от старо светилище на тракийското племе Гети. В Демир Баба теке се практикуват ритуали за изцеление и благоденствие от незапомнени времена. Свещеният камък в основата на тюрбето е всъщност част от голямото тракийско мегалитно светилище. Счита се, че има много силно магнетично въздействие върху човешкият организъм. На него човек ляга с главата надолу, а след това трябва да се изправи, без да си помага с ръцете си. Това се прави за здраве. Дори да не сте болни, можете да легнете на камъка, за да почерпите жизнени сили и енергия. Древните ритуали, които са извършвани на това място, са много. Ритуално измиване с вода, лягане върху скала и пускане на пари в извора. Според поверието, който иска да оздравее и да сбъдне най-съкровеното си желание, трябва 3 пъти да си измие лицето с водата от извора и 3 пъти да пие от нея. От около 4-5 метра с затворени очи трябва да се избудат очите на вещицата, или както повечето хора го наричат, на дявола. Нека да пробваме. Както видяхте, моите опити бяха неуспешни. Но има поверие, че ако успеете да избудите очите, вие се освобождавате от злото. Аз не успях, но вие можете.
Входната врата към двора е висока около метър. Според легендата на алияните, Демир Баба е имал много добър приятел българин. Демир Баба е искал да почитат приятеля му, както почитат и него. Затова направил вратичката ниска. Така винаги, когато някой влиза, се покланя и на българина. След това трябва да се изкачвате по пътя на изпитанието. Минавате през дупката на лъжата. Ако успеете, значи животът ви е предвиден, се казва в легендата. Стигнете ли върха, пред вас се открива страхотна панорамна гледка. Гробницата на Демир Баба е изградена върху два скални къса. Някога тракийско светилище. На мястото някога е имало и православна църква. През 1952 година е намерено житието на Демир Баба, датиращо от началото на 18 век, което доказва, че светецът е бил реална личност. Цитат от последната книга на Железният баща на Борис Илиев. За последен път Железният баща се появява по време на Плевенската епопея. Тогава той оставя завет мюсюлманите и християните от Лудогорието да си помагат като братя от общ корен и деца на една земя. После изчезва с обещанието да се появи в усилни години под друг лик и под друго име. Заветът, който ни е оставил Демир Баба, гласи: ако търсиш Бога, иди, търси го в човека. На това място се преплитат вековни ритуали, практикувани и до днес. Затова и мястото е магическо и зареждащо. Ако имате възможност, непременно го посетете. Приятели, искам само да ви покажа нещо, елате се с мен. Преди малко бяхме ето там долу. Помните ли, бях ви споменал, че ни очаква голямото изкачване и накрая успяхме. Това е първият ми видеоклип от този вид. Това е първият ми видеоклип за това прекрасно място. Тук съм роден, тук съм израснал на тези земи. Тези земи са ми любими, харесвам ги, ценя ги. Аз бях Айхан Инфая. Ако видеоклипът ви е харесал, ще се радвам за един лайк, един коментар и едно споделение. Както знаете, опитвам се да правя видеоклипове, които го няма никъде в България, и да ви кажа честно, се получават нещата. И ще се радвам оценка от ваша страна, като се абонирате за моят канал с камбанка, понеже това значи много за мен. Хората, които не ми знаят канала, могат да сканират QR кода, който е на гърба ми, разбира се, който има QR четец, и веднага ще откриете моят YouTube канал. И това беше всичко, приятели. Очаквайте много нови интересни видеоклипове, които ги няма никъде в България. Чао, приятели! И до скоро!